Думите на Робърт Кюсаки са напълно, напълно верни. Голяма част от успеха и богатството идват от способността да търсим и да строим активи. Най-големите бизнеси в света са на база мрежа. Бизнеси като мобилни оператори, редица ресторанти, заведения, хотели. В свят, където връзките са ключ към вратата на възможностите, търсенето и създаването на своя бизнес мрежа е инвестиция в собствената ни бъдеща успешна история. Не се ограничавайте само и единствено до търсенето на работа. Търсете възможности, създавайте партньорства и участвайте в общността. Вие сте създатели на своето богатство, успех и просперитет. Постройте си пътя с внимание и взаимодействие. Ако искате да станете част от моя екип и да работиме заедно, намерете ме в Instagram, последвайте ме там и ми пишете лично съобщение. Благодаря ви!